Аз съм Лора Тошева и съм номинирана за Fashion Killa. Аз съм Божидара Илиева и съм номинирана за Fashion икона. Аз съм Ема и съм номинирана за модна икона. Аз съм Гопето и съм номиниран за модна икона. Цървули. Ох, труден въпрос. Няма модни престъпления, тъй като всеки може сам да избере как да се облече. Модно престъпление може да значи много неща, обаче може би най-вече лошо подбрани и комбинирани цветове. Какво? Не знам какво е конско копито. Чорапите. Мисля, че това с дънките е по-гадното. Чорапи са сандали, като че ли може би, не знам. Сандалите с чорапи не винаги са много лошо нещо. Не. С лисицата. Различавам се с това, че нямам само един стил. Харесвам много различен тип дрехи и тоалети. И смятам, че аутфитите ми всеки ден са доста различни, понякога малко крайни. Най-вече, че свичвам често между официално и по-трап, така да го кажем. Им готини чорапи. С нестандартни комбинации, обикновено с някакъв грим. Обличам и някакви по-винтич неща. Ако са хубави. О, да, определено. Въпреки, че не при всички хора е така, но повечето се влияят от марки и модни тенденции. Лисицата. С която се чувстваш най-добре. Може всяка дреха да ти повдигне самочувствието, стига да е точната за теб. О, сега ще ви покажам. Ето. Кой е това? Аз. Сама от себе си. От хората около мен нямам си модна икона, няма някакъв идол за мен, на който да подражавам. Нямам. Не. Нямам. В смисъл, просто модата е по мен, не е в походката. Нещо цветничко. Или бляскавко. Гледам как се обличам, внимавам какво избирам. Добре съчетавам дрехите си. Може би просто по-различен, отколкото на другите. Не знам. Лисицата. Пак казвам, цветничкото или бляскавкото. Гримът, може би. Правя много цветен грим и не много хора ходят с такъв цветен грим. Черно с черно. Но нямам труден въпрос. Принципно обичам, като е по-шарено и да има цвят и не съм фен на черното. Черно. All black. Може би и синя. Да, Левски, естествено. Варира. Малко хора се набиват на очи с интересен стил. По принцип, имайки се в предвид, че ходим на училище и не е много окей да се правим все едно сме на модно ревю, смятам, че всички се обличат доста прилично. Сега има изключения, ама всяко правило има изключения. Има хора със стил, но има и такива, които въобще не гледат как се обличат и не им се получава особено много. Ами, има много, които се обличат според мен спрямо популярните тенденции. Има и хора, които наистина имат нещо различно в себе си, което аз много харесвам. Има и такива, естествено, които не са ми по вкуса. Така ще ги отвея. Не, шегувам се, много са сладки. Не, защото са много сладки. Нищо не мисля. Без коментар. Ами, за конкуренцията ми са много хубави неща и смятам, че Божидара заслужава да спечели. Ами да се обличат както им харесва и да не се влияят от това, което всички други им казват за техния стил. Дрехите да са от качествени платове, това е много важно. И да не сте еднакви като шишета, ами да се опитате да бъдете малко по-различни и да излезете от строя. За момчетата да носят черно, защото много им отива, а малко носят. За момичетата да не са селянки. Не е нужно да купуваш най-скъпите дрехи, за да изглеждаш добре, просто можеш да съчетаваш това, което имаш и пак ще можеш да изглеждаш, нали, прилично.
lieb und entbehrt, und jeder, der uns mag, kriegt